ще им кажеш, маме? Има солетки. Солетки, маме, ама ти го изцапа и мама ги прибра. Хайде бе, мами, дей те пръсна бе, мами, защо ги пръсна? А ти не. Събери ги веднага. Събери солетките, мами. А ти пръсна. Хайде де, мами, дей. Тези предните ги са... Бабо, аз ти пръсна. Ами пръсна, мама току-що събра предните. Това е друг пакет. Събери ги веднага от земята. Събери ги, мама, ще сърдя. Моля ти се, мама, събери солетките. Дай телефончето на мама. Дай телефончето на мама, Ати. Кажи чао на баба. Кажи чао на баба и ми дай телефончето. Ати? Хайде, маме. Дай ми телефончето. Не е трудно. Не е ли трудно? Кое, маме? Събери, маме, солетките от земята. Не, дей така по земята.